гнева. Да, много близки понякога са оценките при лидерките. Тук не говорим за част това високо ниво, но виждаме каква е разликата между Лино и Боряна. Две десети. Сега отново рестартираме потока, за да видим Виктория Онопренко с лента. Много красиво трико, много елегантна гимнастичка. И тези цели мая, с които тя почти винаги играе в този тип трико, но пък и отиват. Като цяло, те са така тенденция на украинската гимнастика. Много силно застъпени са при техните гимнастички. Много им отиват, защото са стройни и високи. Не точно Добренко, но принципно. А, успя да го хване. Имаше опасност да изпусне този пирует. Но успя да го отработи с малка допустима грешка. Ето го това преминаване, да, за което Деве говорихме. И при нея доведе до грешка. Но пък тя успя да направи замислената трудност перфектно. Ако има грешка при уреда, как това се отразява на трудността? На трудността с тяло не се отразява, ако не в рамките на 30. Тоест, седите ден-две, както ние ги наричаме за трудност тяло, ще зачеркна тази трудност само при грешка от 0,3 и повече. В случая тази грешка беше за една десета, т.е. трудността си е перфектна. Проблем е за съдиите за трудност с уред, които ще трябва да мислят горе супериорите, дадаха ли е тази трудност или не. Защото те имат и контролно жури отгоре, би трябвало според мен да я дадат. Крайна сметка тя я завърши и грешката настъпи едва след това. Е, да поздравим Онопренко, за да приключи за нея участието и в многобоя на тази годишната световна купа. Ще я гледаме утре на финали. Днес е доста по-уверено. И след малко ще разбереме.